Дискусия за бъдещето на Европа събра днес десетки млади хора. В срещата участваха Георг Георгиев, заместник министър на външните работи, Таня Михайлова, директор на Дипломатическия институт към Министерството, Иванка Сочирова, Петя Чакърова, заместник областен управител Делян Иванов, както и млади хора от Стара Загора. По-късно в дискусията се включи и старозагорския депутат Радостин Танев. Темата за бъдещето на Европейския съюз провокира разгорещена дискусия. Срещата продължи повече от 2 часа. Днес е ден на Млада Загора. Днес тук имаме невероятна възможност да чуем оценката на правителството за председателството, каза при откриването на срещата Иванка Сочирова, заместник кмет. Модераторът на дискусията Таня Михайлова обясни, че Европейският съюз продължава да бъде привлекателен като модел за просперитет, но Европейския съюз търси отговор за своето бъдеще. Участниците във форума бяха запознати с постиженията на българското председателство на съвета на Евросъюза и европейската перспектива на Западните Балкани. Харесва ми формулата Млада Загора. Градът затвърди това си наименование, защото имате най-младия кмет. Тук се дава път на младите хора, каза заместник министър Георгиев. Той прикани участниците в срещата да споделят своите виждания за бъдещето на Европа. Иван Балсамаков от профилирана природо-математическа гимназия сподели, че би искал да работи в България, но изрази опасения за бъдещето си. Заместник министърът обясни, че Стара Загора има голям потенциал за развитие, най-малкото, защото е на стратегическо място. Така че смело планирайте бъдещето си тук, завърши Георгиев. Въпросите, които поставиха младите хора, бяха свързани с възможност да пътуват в европейските страни, да се обучават там, за липсата на достъпна информация за Европейския съюз. Сериозен беше и дебатът къде и как можеш да работиш и да се издигаш на високи позиции. Участниците в срещата коментираха и въпросите за ниските доходи, развитието на икономиката, проблемите в образованието. Депутатът Радостин Танев съобщи, че са приети 2 промени в закона за висшето и училищното образование, свързани с карване на рамка на дуално образование и възможността нехабилитирани лица да преподават в университетите. В края на срещата заместник-министър Георг Георгиев и Таня Михайлова поканиха учениците от Стара Загора да гостуват в Министерството на външните работи.